винаги ще намеря пътя към теб. Обещавам да имам търпението, което любовта изисква. И все пак, Радо, не забравяй кой е батко. Всички знаят, че с Деница си трябват здрави нерви. Дами и господа, семейство Лазарови! Светът се променя и ние не сме същите. Има моменти, които ни разделят, но накрая пак се събираме. Защото това е силата на истинското приятелство. И защото това сме просто ние.